Точно така. Браво на децата! Математиката ви е силна. Висша математика. Една снимчица, къде е запалката? Няма запалка. Айде. Боби! Айде готови, ще пееме сега. Цъкнеш ли лампата зад тебе? Долния ключ. Горни до къде? За някой ден, За някой ден, за това, което... Тук всичко с перспектива. Защо толкова трудно ги пава? Дани, не бърни. Ние не Тая е с къс светил в момента, която... Трябва да я наведеш, да я разтопиш някъде малко и да излезе фитила малко, защото и е къс светил. Да. Капна обаче на крема. Нищо, това е предполагам са восъчни. Искам да снимаш Дани с тортичка. Айде деца, готови? Happy birthday to you. Happy birthday.